Oh, yeah.
Не сте имали тук сама, да беше шефа за ръки. Не се заблигла. А, сега минава. Кола е типа до тези ден мога да мъсни. Ой, готово. Не мога. Не, не ка. Сега вината 2 дена бере един да бъде. 2 дена бере бронзите да бъде. Да е да Thank you.
Добре дошли на нашето скъпо тържество по случай завършването на Гроздобера за 1995 година. Гости на нашето тържество са другарите от Агрокласик Плевен, които са ни помагали толкова много в извеждането борбата на лозята до края, за да дадем нашите резултати. Резултатите от Гроздобера за тази година са големи. Голям е успеха. От 800 декара лозя сме получили 880 тона грозди.